Кампанията за обновяване на легловата база в Русенската белодробна болница стартира преди година. В нея взеха участие организации с нестопанска цел, компании и частни лица. Радостни сме да съобщим така края вече на един повече от едногодишен проект за преоборудване на легловата база в туб диспансера, както си го знаем, русенци. Постъпилите легла са модерни, специализирани, мобилни, с възможности за лесно транспортиране. Те закупиха с наша помощ, разбира се, 50 легла, ортопедични, медицински, изцяло за нуждите на туб диспансер Русе. Ние помогнахме с сумата от 5000 лева. Радваме се изключително много, че бяхме част от кампанията, инициативата и успяхме да помогнем това да се случи. Директорът на болницата изрази своята благодарност за дарението и каза, че то е показател за връзката между лекари и пациенти. Ние получихме едно много солидно дарение от клубовете в Русе с помощта на много силни фирми, наши приятели, но това е част от целият процес на взаимопомощ между обществеността и специално нашата болница в този тежък период последните две години. По думите му, функционалните легла са по световен стандарт. Много са удобни. Те са някакъв световен стандарт, доколкото разбирам от моите възможности да видя другите болници как са обзаведени. Леглата са комбинирани с удобни шкафчета, нощни шкафчета за прибиране на част от багажа на пациентите. Имат удобна така ергономично изработена дъска за поставка, не дъска за хранене в легнало положение. Дарителите от кампанията получиха грамоти, които да им напомнят направеното добро.